Световният ден на Земята, който отбелязваме днес, преминава под призива за действие срещу изменението на климата. Само през последното десетилетие средната температура в света се е повишила с близо 1 градус. Редица учени са убедени, че тенденцията глобалното затопляне да продължи заради така наречения парников ефект. Едно от най-полезните неща, които може да направим, за да спрем глобалното затопляне, е да посадим дръвче. Когато карате автомобил, вие унищожавате околната среда, независимо какви биодизели използвате, екологично чисти горива. Мотивирани в хубавия смисъл от огризения на съвестта, членове на автомобилен клуб решават, че поне в деня на Земята трябва да направят нещо за спасяването й. Много бързо стана организацията, изцяло във форума. Може би за около 2 седмици всичко беше докарано до днешния ден. Младите хора купуват дръвчета със собствени средства и се хващат за лопатите. Докато открият, че освен полезно, посаждането на дръвче е и приятно. Чувствам се удовлетворен лично към себе си, че се направи нещо добре за нашата природа в България. Не, че едно дърво може да компенсира щетите, които съм нанесла в околната среда, но мисля, че е пак нещо. Сега на Витоша има 24 дървета повече, които приемат въглеродния двуокис от автомобилните газове и го преработват в кислород. Представете си как би изглеждала природата ни, ако всеки шофьор засади поне едно дърво през живота си. Какви са спортните новини?